Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пече, аз съм Преслав Тътрит. Едно тук с мен е Калин Калинка. Разкари си мръсния крак от мене. Не. Разкари друго си. Друго говореше преди малко. Не бутай крака, стига! Не ти искам гадния мръсен крак. Дай ми... Оф. Ето, доволен си. Добре. Си сега ръката долу. Така, мисля, че максимум два епизода ни остават. Аре, по-бързо. Аре, няма само да ми дадеш до ритон в живота, ясна ли бях? Аре, пусни го, де. Сега го спри. Аре, си гледаш работа. Аре, парца. Оп, гледай скока. Тони Паркър. Аз какво да права? Ти стоиш и си пускаш това и се качваш нагоре. В смисъл, толкова трудно ли е да играеш тази игра? Това къде ще падне? Аз играя играта за разлика от теб. Ти също трябва да дойдеш тук. Падни долу сега. Иди на жълтото. Чакай, тук има нещо фундаментално, което мисля, че не схващам. Защото аз, доколкото виждам, може просто да си завършим това. What? А, да, цъкни го това. Ясно, разбрах. Абе, дръж го, бе! А, ти си дебил! Пълен дебил! Не мога с тази парца да играя. Добре, аз как да взема това там? Скочи тука! Леле, колко си... В бялото! Разбрай, бе, ред! Абе, не ме ми говориш така, бе! Ще излощим муцуната ти, откачим главата тука. Търкаля като на филм на ужасите. Джапанки 10 000 лева. Деца на моребата ти изчуркат в камчето, ти изядат сапуня. Гледай, само бете заради теб. Защото си бебе е за това. О, това е от чизи нивата. Харесвам ги чизи нивата. Чакай се. А, гличнах се. Отвори ми. Няма нищо ти отворя. Е, аз не мога да мина от тук. Я чакай да рестартираме. Защото май прецаках нещо и без това. Мисля, нещо се гличнах. Трябва да качиш на това, първо го подмиш. Трябва да се качиш тук. Тук ли ми е гарът? Трябва да наляво и зеленото. Натисни ми зеленото! Ма ти ще ми натиснеш лявото след това. Сега, иди първо дясно, бе! Ау, това жена, дет не мисли, много мраза жена. Ти ретард ли си, от дясно отивам? Ама вземи си диаманта първо! Абе, само не ми кажеш кой е, просто ми писна от тебе. И мене ми писна от тебе, ама... Какво? Сега си отиваш над края. А къде то диамант долу? Къв диамант? Долу! Кой, бе? А, ерика. Аз наистина не загрявам. Не, бе! Оооо, това не се усетих. Е, добре, ще го направим на ново. Бе, какво си толкова смотан, сериозно? Не ти трябва на лайк тюз да се сетиш, какво трябва да направиш тука. Бах ти. Ами, шо не ми каза? Шо не ми каза, не може да се сетиш? Не, парца, не мога. Ай, сега... Не трябва ти камене. Давай сега. Фани ми го. Фани ми го, хубаво ми го фани. Справяш се. Ай, бързо, нямам цял ден. Ай, потичка, я! Ще се размърдаш до панката. Ай, по-бърже. Аре, му пъй! Нямаме цял ден. Това, ако не е, а ти си виновна. Евала, евала. Ето, видиш ли? Два пъти трябва да ги изиграем, за да вземем атата. Но ти си пълен мизерабъл. Пълен мизерабъл, да. Защо се му уби? Ще се му убия патката си в... главата ти. Чакай сега тук да внимавам. Да не се метна в... А! Какъв то таймер, а? Някакво мостче ли си правиш? Правам се само в този. Аз шо нямам фенси механики, а? Аз съм тъп и затова нямам фенси механики. Може съм тъп, ама поне хората ме чуват като говоря. И съм си стигнал до изхода. Докато ти се луташ като... заклана кокошка без главя. Ай, скачай. Не, бе! Най-слабата. Какво спира да мисли такова, след едно има 10 пъти, нали? Не, а по кой да ми е? Слаба комплексарка. Дет не мога да играе коп игри и си изкарва злобата си умруци. Защо е неспособна да направи нещо друго.
с жалкото си извинение за живот. И е така тежко засегната и плачка. Плачка много. Що ме ръгаш, а? А? Нещо да не те заболя сърцето, а? Да спри да ме ръгаш, боли ме. О, колко си слаба! Колко си слаба, е така, леле! Най-слабото жалко извинение за... Глей, не се научи да играе Binding of Isaac. Изхарчих 60 лева да й купа Binding of Isaac, не се научи да го играе. Binding of Isaac. Виждам, да. Ай, ретард, какво го направи това? Е, затова ретардиньо. Защото ми е трудно майка ти да е мъж, ама. А искаш ли да ми отвориш това? Не. Ти си титан на тая игра. Апостолът на Fireboy Watergirl. Нямам никой да избра. И аз. Дръж ми това да изляза. Чакай, разбрах. Виж това. И сега имаме достъп до левавата ръчка. И това ще промени нещата. Момент. Не, я... Ти ще трябва да... Чакай малко. Ти ще трябва да отидеш сега. Не това. Трябва да се цъкне левавата ръчка. Не е толкова сложно, по принцип. Абе, това как го направихме? Цъкни жълтото първо. Кое е жълто? Горе... Така. Аха. О, това мога да го уместя. Аре, мърдай! Абе, не ми... Знаеш ли, че току-що ме удари наистина и ме заболя? О, току-що ме удари наистина и ме заболя, о, сълзичка. Сериозно ме удари наистина, ти топли си, как може да ми удариш ръката в бюрото? Значи всеки един път до сега, когато беше били, е било фейк. Не, да, когато не. Аз съм я бил, е било фейк. Да, споко. Току-що ми заби ръката в бюрото си, умрук. Аааа, лицето ми! Махни се! Ще умреш! Ти ще умреш преди мен! Не, ти ще умреш! Ай, свали си крака веднага! Яш ми ку... Свали си крака! Много ме дразниш! Някаква така неспособна да се оправя сама псевдо жена, дето... Само разчита тук на... Какво? Нищо! Какво ми каза? Ао... Не може да бъде как си мила. Парцашка. Да. Ето, гледаш ли батко ти как ги прави? Колко се раздая. Сега от тук какво се прави? Оп, е така. Това се завърта така. Е, това ще го направи. Ти слаба ли си? Глична ме току-що. Не! Момент. Що ме глична така? Кое е бялото, бе? Това ли е изключа? Оф, Оф, колко те мр... Ами аз от тук не мога да се върна. А, милото. Аз не мога да се върна от тук. Не, остави. Аз съм... Ето, минаваме, айде. Как да се кача? Калина, дай да го направим извън кадър просто, защото съм сигурен, че хората са ти без... Ей, ще чупа лаката, е така фащаш лаката, бъд, чупаш. Може ли да ми оставиш скапания кабел, бе, Калина? Скапания кабел, бе! И потроши слушалките. Ти си един скапан разсипник, не мога да игра повече с нея. Това е всичко за този епизод. Бях Преславът от Трити Ванов и оскоро. Наплюва.